какво красиво утро! Мисля да нахраня животните си. Да. Нещо багяс. Прасенце мое. Извинявай, че доста често забравям да те храня. Добре. Време е за яздене. Е добре да видя къде е брат ми. Горд съм с ресторанта, който направихме. Ей, здравей, брат! О, здрасти. Да. Има ли нещо ново? Който не искаш да яде и... Горкия, сигурно е болен. Не, днеска прояда изведнъж. Беше много гладен. Ама не му се ям. Това не е проблем. Да не е женски. Не. И да е бременен. Не. Така да е. Как? Схващаш ми идеята. Имах преди Night Rider. Един е женски, но Night Rider не иска да яде. С това сега да изглежда на разходка. Това е добра идея. Чакай, че моето прасе не може да скача. Ей, къде бягаш? Чакай, пред Кой не кошите. губи хелф? Еми сигурно от височината, при която е скочил. Изчакайте, му трябва да го нахрана. Най-добре. Но не знам къде са ми ябълките. Аз имам морков. О, може ли? Ето го паснах. Ей, яш. Ей. Що не искаш да ядеш? Не знам. Hello? Оп. Ей, найти. Горкото конче. Явно не обичам. Горкото конче. Явно не обичам моркото. Явно. Трябва да потърси ябълки. В вас имаш ли? Да, имам в моята конюшна. Може да отида да взема малко? Разбира се. Само Nightmare ще се види. Night Rider обожава златни ябълки. Night Rider е мойско. Nightmare. Обърках се. Просто, нали, имената си се спадат. Ей, аш. Наяде ли си? Браво. Да, нещо ново при теб. Без искам го ударих. Нещо ново при теб има ли? Не, нищо. Старая се да си поддържам. Да. Доста приятно време. Да. Искаш да ти покажа какво успях да направя в тази тайната ми стаечка? Тоест това е нещо ново. Да. Не е нищо особено, но мисля, че ще се получи добре. Само си оставя кола. Чакай само тук аз да се... остави пиги в конюшнята ми. Той може да минава и само през пътя. Извинявай. Пиги, слез от леглото. Да, затвори след това. Да. Всъщност. Добре, да. Не е особено много, но мисля, че за сега е допустимо да е така. Къде изчезна? Кит! Тъпиента! Братко, защо се загледа в оная табелка? О, не знам. Защо те и бъгна? Вар!
Един от любимите ми минерали. Имаме. Няма нищо особено за сега, но по-късно ще го разрасна и ще е нещо хубаво. Звучи добре. Все пак да се качим горе. Да. Какво да правим днес? Няма какво да правим, ако ще да простроим нещо. О, да. Например, даскало. Училище. Не ми се мисли за даскало, но не знам, много голямо ще взима много днес. Тогава... Искаш ли да направим нещо като паркче? Добре, ще направим ето тук около къщите, около ресторанта. Мисля, че ще е добре да направим пътечки. Да, чакай, къде отиде? Ще направим пътечки. Ще запълни всички дупки с трева. Не, сериозно, къде отиде? Не те виждам. Иди. Да, не добре. Нека първо да запълним дупките. Добре, братко. Става горе-долу добре. Според теб? И аз така мисля. Но... Бързата работа срам за майстора. Не трябва много да бързаме. Да. Сериозно ли посади това голямо дърво? Без да искам. Откъде да знам как се получи. Какво трябва да направя? Братко, идваш ли? Да. Ще изпуснеш залеза. Так му за малко почивка. Аз се изморих от тези параметри. Много е красив. Нали? Винаги съм искал да гледам залеза с теб. Защити се. Да. И си късметлия. Имаш добър вкус. Така де. Нека да легнем да пустим. Ела в нас. Там имаме да го. Добре. Само малко ще се починем, утре ще продължим работа. Най-добре. Боже. Спа ми се много. Вау! Как спиш? Как спа? Без да лежиш. Окей. Летеше. Ти летеше. Да не си Херобрайн. Не. Окей, седна. Да продължим с парка. Най-добре. Братко, не знам как правиш гигантски дървета. Слънцето почти няма да се види през тази пътечка. Горе-долу. Сега. Не, всъщност ще се види. Да, вижда се. Все пак. Да. Довършихме пътечката. Другия път ще направим... Мисля да направим едно джакузи ето тук. Да, и басейнче. Джакузи е най-добре. Добре. И благодаря, че гледахте днешното видео. Дано ви е харесало. Ударете по един лайк, абонирайте се за канала ми. Аз съм Татяна Речинова. Това е Иван Минев. Да. И двамата участваме в... Нашата поредица Майнкрафт филмче, да. Надявам се тя да ви харесва, защото ще продължаваме, това не е края. Ние участваме и в Също така, ако канала гледате Did the нейния Bestest. клип, ако гледате нейния клип тук, а не видите моя, който го качих при малко, да. Гледайте го и него, защото казвам ви заслужава си това нещо, което направих, много се потрудих. Така, надявам се все пак този пак ви казвам да ви е харесал. Може да има малко проблеми, но ние ги успяхме да се оправим и се надявам да ви хареса. И довиждане!